с важна потребителска тема. Ще говорим за цената на водата, разбира се, основно и това, което ние ще плащаме, но по-скоро за това, застрашени ли са ВИК операторите в страната от фалит заради високите цени на електроенергията и въобще в какво състояние са? Каза се, че има и спор между МРРБ, регионалното развитие и КЕВР за това кой по какъв начин трябва да ги подпомогне, а нас ни интересува ние пък колко по-високи и по-солени сметки ще плащаме като потребители. И сега казваме вече добро утро на Ангел Престойски, председател на Съюза на ВИК операторите. Добро утро. Господин Престойски, каква част от дружествата са изправени пред фалит? Една голяма част от дружествата, и то всичко, което тук прогнозирахме при предната среща и което прогнозираха и вашите колеги журналисти, се сбъдна. Стоян Георгиев тогава направи много репортаж, сериозен поглед и анализ по темата. Да. И всичко това се случи, тъй като цените на електроенергията се задържаха на високи нива. И вие всички знаете, че този бизнес, нали, ВИК бизнес е енергоемък бизнес. И на някои места, примерно, разходите за електроенергия в някои дружества достигат до 40% от общите разходи на дружеството. Има ли някаква география на проблема, като райони? И по принцип най-зле засегнати са ВИК дружествата, които оперират в Североизточна България. Тоест Шумен? Шумен, Разград, Търговище, Добрич. Вече има случаи, когато сметката за електроенергия на едно дружество е по-голяма от месечните му приходи. Сега. Логично е, когато нещо е 40% от разходите и скочи три пъти, докъде ще доведе? Възможно ли обаче да останем без течаща вода в къщи, в домакинствата си, заради всички тези проблеми, които вие ни очертавате? Напълно възможно е. Вече има ВИК дружества, които са уведомени от техните доставчици на електроенергия, че ще им бъде прекъснато ел захранването. Кои са тези дружества? Сега не е хубаво да ги изброяваме, за да не създаваме паника в населението, тъй като не е целта на нашия разговор. Ние искаме да кажем тук какви са проблемите и на къде трябва да върви решаването на тези проблеми, тъй като вече действително нещата са много сериозни. Примерно видим на онзи ден, нали, благодарение на дейността, вече особено госпожа Комитова успя, нали, да преодолее този проблем с прекъсване на захранването. Но има и дружества, които имат такива уведомления, че рано или късно това ще се случи. Вече имаме просрочени задължения около над 12 милиона за електроенергия и те ще продължават да се натрупат, тъй като тази сметка е без сметката за месец ноември. А можем ли се пак да говорим за недобро управление на ВИК операторите? Каква е тяхната роля в целия този процес? Сега не трябва да се казва, че са перфектни, нали, ВИК операторите и тяхното управление, но в случая нямат никакво отношение, нали, към случващото, защото те не влияят върху цената на електроенергията. Не може нещо, което в цена... Примерно, аз ще ви дам пример. Средната цена, която е заложена в цените на ВИК услугите, е 82 лева на мегаватт. И те оперират с тези цени, но в момента плащат електроенергия на близо 400 лева на мегаватт. Похвално, че държавата, нали, даде, нали, по 110 лева на мегаватт, нали, една субсидия, която, нали, се отрази все пак добре, но това е временна мярка и тя ще престане. Бъдещето не е розово. Единственото правилно решение според нас беше, когато ние сезирахме КЕВР още месец юни, че ще се стигне до тук. Те да беха изпълнили. Има един член 19 от Закон за регулиране на ВИК услугите, който изцяло покрива днешната ситуация. Те трябваше да се намесат и да ни дадат едни адекватни цени на услугите. Дебело искам да подчертая, че ние не искаме какви да е цени, искаме социално поносими цени. Обяснете сега за цените, какви увеличения искате да бъдат направени и в кои райони, да кажем, на страната ще бъде най-осезаем този скок? Вижте, социалната поносимост е различна в различните области на България. Така че цените ще бъдат различни, и сега са различни. Успокоителното е за гражданите, че и в момента, нали, цените не могат да кажат, че са високи на ВИК услугите, защото те са единствените, които с закон са регламентирани, че трябва да бъдат социално поносими. Кажете ни обаче като процент. Кажете ни с колко. Процента, по който е прието, да, че те ще бъдат социално поносими, е, че сметките за цялостната услуга, водоснабдяване, канал, пречистване и отвеждане на отпадъчни води, тя не трябва да надвишава 2,5% от средномесечния доход на домакинството. Дайте ни пример за Разград, например, или за Добрич. Как ще се променят тези цени и с колко ще се увеличи цената за кубик, ако се случи това увеличение, за което вие настоявате? Както и да се променят, те ще бъдат социално поносими. Дайте ни конкретен пример, за да могат различно хората е за всички. Да, нали, примерно, мога да ви кажа, че в област Враца 6 лева е, нали, социалната поносимост.
общо на всички услуги. А вие това ли ще гоните? Ще... Не. Ще се опитате на максимум, али? Не. Специално ВК Враца няма да правят така. Нали, няма да се стига до такива неща. Ние говорим, че нито един не може да надвиши максимум. Ние не искаме в рамките на този социален праг да се променят цените. Може да се променят. Това ще доведе до нормално функциониране на някои ВК дружества, а други ще бъдат все пак доста по-добро състояние. Вие ще искате официално увеличение от Комисията за енергийно и водно регулиране. Кажете ни, какво ще настоявате да бъде то? Значи комисията по закон се самосезира. Може да се самосезира и тя отдавна трябваше да го направи. Просто смятам, че вече дали вече не е късно да го направи, тъй като ние вече влизаме в нов програмен, планов период от 1 януари, но за съжаление и нашите бизнес планове, които също се разглеждат от комисията, няма нито един одобрен бизнес план към момента, а по закон трябваше вече да бъдем този месец да ги обсъждаме на публични обсъждания, на закрити заседания да се разглеждат. Нищо не е свършено от това и няма нито един одобрен бизнес план. От КЕВР напомниха обаче, че дружествата вече се възползват от помощта за всички фирми от 110 лева за мегават час от сметките за октомври и ноември. Те не ви ли помагат? Не стигат ли? Преди малко казах, че не помагат. Колко още искате над тези 110 лева за мегават час? Например, само с електроенергията, но нека да не забравя, че освен електроенергията, имаме 100% увеличение на металите, над 50% увеличение на полиетилена, с който да ни се произвеждат тръбите, с които ние работим. И изобщо, знаете, горивата също се увеличиха значително. Но ако вземем само електроенергията, разликата, която в момента е от одобрените цени до това, което ние плащаме, е 302 лева. Така че тези 110 лева са добре, но още 200 лева няма откъде да бъдат намерени. Защо на мегават. Защо държавният ВИК холдинг не е направил нищо за покупка на ток на едро и при по-добри условия за дружествата си, отново питат от енергийния регулатор? Значи ВИК холдинга, ако направи дружество на такова, то трябва да купува от борсата. Какво ще постигне? Само по-големи разходи. То дори не се знае. Не ли идеята да договаря по-добри условия и цени? Сега в момента всичко се купува от борсата. Той холдинга би го направил и сигурно ще го направи, но няма това да спаси нещата, защото той пак ще купува на високите цени от борсата. Няма да има полза от тази работа. А и освен това, грешно се разсъждава, примерно, знам теория, нали, думите на КЕВР, че едва ли не холдинга да плаща сметките на ВИК дружествата. Първо, половината от ВИК дружествата не са под шапката на холдинга. Тех кой ще ги спасява? И второ, парите, които са акумулирани в този ВИК холдинг, замисъл беше да се инвестират в ВИК инфраструктура. Те не са дадени тези пари да се плащат електроенергия. Господин Пестойски, моля ви бъдете конкретен все пак, защото хората очакват в момента да чуят каква е реалността и каква ще бъде тя от началото на следващата година, когато КЕВР вече ще има и законовите правомощия да промени цената на тази услуга. Каква според вас ще е реалистичната цена, така че вие да понесете малко по-леко шок? И ни кажете тавана какъв ще бъде. 6 лева ли е тавана за кубик вода, който може да поискате? Тавана е различен за всичките, за различните области в България. В момента къде е най-скъпо? Най-скъпо, разбира се, в, както и каза, Североизточна България. Цените на Шуменца... В Разград ли е най-скъпо? Или в Шумен? Шуменца, може би най-скъпо. Колко е един кубик там? Еми, сигурно доближава 4 лева, сега точно не мога да кажа. Колко би станал, ако... Различни цени, едните са за вода, други са за пречистване. Добре, колко би станал кубик вода в Шумен или в Разград, за да издържат? Ще ви кажа общо за цялата страна. Се очаква увеличение, сигурно може да достигне до 30%, ако се вземат всички инфлационни процеси, които се развиха в последните години. 30%. Хората знаят колко са им цените, трябва сигурно да прибавят 30% към тези цени. Тук вътре калкулирате ли тази държавна помощ? Вие казахте временна мярка, но все пак тя се получава и беше върната 2 месеца назад. Не я калкулираме, защото не знаем дали ще има, но ние нямаме нищо против, ако тя даже може да бъде увеличена, то тогава ние да ни бъдат намалени цените. Ние нямаме никакви претенции. Ние не искаме само да съществуваме. Рентабилността, извинявам се, на която работим е от 5 до 8%. 30% казахте, но загубите на ВК операторите са огромни. Мисля, че са 60% общо за цяла България. Yeah. 60% загуби, казвате, изтичат от тръбите, изтичат по улиците, не стигат до хората, до чешмите. Лошо качество на услугата. Как тогава това отговаря адекватно на тези високи цени? Първо, спорно лошо качество на услугата. Всички сме били в Европа и знаем каква вода пият европейците. Нашата значително по-добра. Няма. Били сме по хотели, всички знаем. Това е, се повтаря една мантра за лошо качество на услугата. Не е толкова. Загубите обаче са големи. Но защо са големи?
Нека да направим ретроспекция на цените, които са получавали ВИК дружествата през годините, и ще видите, че те са получавали цени само да съществуват. Те не са получавали цени за, за някакви големи инвестиции. ВИК холдинга имаше тази задача да инвестира този 1 милиард в ВИК инфраструктура, за да се получи някакъв резултат. Благодарим.